Hello, my name is Magdalena Gesheva, and this is my installation of ceramic sculptures that I created here using different clay bodies local to Zindegen as well as glazes in order to create an emotional state. Each piece works together with the rest of the works and works as one whole installation, and it depicts the state of the soul at high altitude. I have used different techniques to create my works. I've worked with porcelain, with jade porcelain, with more earthenware clays, and also some photographic transfer techniques that I brought from Bulgaria, and I learned by myself and experimented more with them here. Здравейте, казвам се Юлия. Основната ми цел за престоя ми в Телксичуан беше да създам много важна тема за мен – семейство. Тук виждате две сестри и трима братя. Тримата братя са вдъхновени от българска приказка, която се разказва за възрастен баща, който изпраща тримата си сина в различните посоки на света. След години те се връщат и единия носи знанието, другия богатство и третия мъдростта. И това, което всъщност е много важно да се разбере от всички хора, е, че всъщност ако те са единни, могат да покорят света. Здравейте, казвам се Десислава Емилянова от България, Нов български университет. Това са моите работи, които са свързани с града, в който живея вече 3 месеца. Дзиндежън. Как да кажа, те са преживяни, това са реални хора, които съм срещнала, предмети, случки, животни, не знам какво да кажа още. А това е Росен Борисов. Росен направи нещо много интересно през периода, тези 3 месеца на резиденцията. Освен, че продължи да се занимава със своята любима тема, която е зооморфната форма, но също така направи 2 страхотни, прекрасни пластики, които са символ на неговата любов с момичето, което той обича. Всичко, всяка секунда, която преживявахме, беше магична и вълнуваща, но нещо, което много ме докосна и не съм и предполагала да мечтая за него, е срещата ми с един от големите богове в керамиката, Чен Ху, който е освен и мой съсед в резиденцията, но и неговото творчество аз видях на миналия есенен фестивал в Телксичуан и формите, които висяха в тази прекрасна галерия, централната галерия, в която всеки фестивал приютява най-добрите художници. Неговите пластики ме накараха да усетя какво значи нарукотворно и цялата тая магия на китайския автор, на китайския народ да стига до тази нарукотворност и до това съвършенство, което дори европейския човек не може да осъзнае какво значи мечта ти всеки ден да надграждаш своето съвършенство. 波波瓦教授跟他的先生都是非常有激情的艺术家，2个人在景德镇好像也做了不少作品，2个人的风格也拉得很开。波波瓦教授他那个刺绣跟瓷的结合的那个点，创作方式点特别的好，而且他能够在一种比较严谨的这种瓷的关系跟那种比较松的线条刺绣所组合出来的这种线条关系，形成一种很强烈的这种对比，是蛮有意思的。